Добър вечер! Това е прогнозата за времето на ТВ7. В момента времето над страната е нестабилно с купесто дъждовна облачност. Тази нощ на места най-вече в северо-западна България и в западна Стара планина ще превали, ще прегърми. Неделният ден у нас ще започне с температури от 9 до 14 градуса. Преди обед повече облаци ще има над северо-западните райони, където ще превали, а над останалата част от страната облачността ще намалява до незначителна. След обед на много места в западна, а при вечер и над централна България ще паднат краткотрайни валежи с гръмотевици. Максималните температури ще са от 19 до 24 градуса. По Черноморието утре ще има разкъсана облачност, намаляваща около и след обяд до слънчево време. Ще духа слаб до умерен източен вятър, температурата на въздуха е 18-20 градуса, морската вода е 13-16 градуса. Вълнението на морето ще е слабо. Поглед и към времето в Европа. Област на високо налягане определя предимно слънчевото време над Западна и Централна Европа. Много слънчеви часове ще има и над североизточните райони от континента, в Украина и посреди Земноморието. Облачно и дъждовно ще е времето над Скандинавието, в Прибалтика, Полша, Беларус и Словакия. Над по-голямата част от Балканите също ще превали на места интензивно с гръмотевици. Връщаме се отново у нас. В понеделник ще е хладно с значителна облачност и превалявания. По-продължителни ще са валежите над западните и централните райони от страната. Във вторник облачността ще е разкъсана, по-значителна над източна България и над планините, където отново ще превали. В сряда утрото ще е хладно. През деня ще е слънчево с временни заоблачавания. И в четвъртък ще е слънчево с повече облаци над планините и чувствително ще се затопли. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а ви останете с програмата на ТВ7. Thank you.